И когато напълниш кошницата си с всички тези прекрасни и вкусни свежи плодове, или пък си отишъл измежду кокошките и си събрал яйчицата сутрин, или пък имаш също така, има много хубава опция, която е свързана с готвенето в агритуризмите. Отвън палят огън и учат гостите си как да правят лютеница, но цялата процедура от изпичането на чушките до блендирането на доматите, до вкусяването, до целия процес на бъркането, това сложно и дълго бъркане на самите продукти в казана, и крайният резултат е невероятен, защото е домашно, биологично, вкусно, направил си го с двете си ръце, с невероятна енергия и желание, с хубави позитивни хора около теб, говорили сте си само и сте си разказвали хубави истории от миналото, или пък как виждате бъдещето след няколко години, навлизайки все повече в света на биологичния начин на живот, биологичното хранене, чистата природа, използването на все повече рециклирани продукти и по-малко пластмаса. Учим се също така как да използваме и да рециклираме буркани от стъкло, стъклени буркани, стъклени шишета. Има мънички, големи, средни бурканчета, в зависимост от това дали правиш сладко, дали правиш компот, дали правиш лютеница или някаква зимнина, с която може да си обогатиш склада вкъщи, и когато готвиш, всеки път, когато си отвориш бурканчето, да се сещаш и да си припомняш за прекрасните моменти, които ти са се случили, докато си приготвял своята зимнина, заобиколено с приятели, семейството ти, точно така, както е било по времето на нашите баби и дядовци, когато са се събирали цели семейства, родове, приятели, и по цели дни са приготвяли зимнина, защото всички знаем, че в България преди няколко години зимата беше доста студена, беше трудно да се излиза навън, да си пазаруваш каквото ти е свършило на момента, да отидеш до магазина долу да си го купиш, така че приготвянето на зимнината с приятели е било голямо удоволствие. Повярвайте ми, удоволствие и сега. Ние се опитваме да разраснем тази наша идея за организирането, за стабилизирането и за откриването на все повече агритуризми. Искаме също така да стигне повече информация до хората, които не са запознати толкова много с положителните неща, които агритуризмът може да им донесе в живота, в семейството, в културата. Искаме да предадем нашата история на тях, искаме да предадем нашия опит на тях, културата, която малко или много сме придобили, и да накараме все повече хора просто да опитат. Да опитат един път, втори път, трети път. Няма лошо. Агритуризма по някой път е много по-поддържан от големите вериги хотели, защото при тях има много голяма натовареност, изключително много гости. Също така, честотата не е винаги на 100%, докато в агритуризмите структурите са доста по-малки. Те са много по-поддържани, понеже са си поддържани главно от собствениците на агритуризма, които много държат на своите гости. Това хората, които
хората, които ги посещават, да се чувстват удобно, да се чувстват комфортно, да се завръщат, да им е приятно и когато си тръгнат, седмици след това да се сещат с положителна емоция за тяхната било то къща за гости, малък хотел или каквото и то било. Искам също така да поговоря за животновъдството. Аз имам малко дете и много е важно за нас като семейство да го научим да обича и да живее с животните. Искаме да го научим да уважава всяко едно живеещо същество, било то човек, било то животно, било то насекомо и така нататък. Затова ние много често го взимаме с нас почти всеки път, особено когато посещаваме агритуризми, където има и животновъдство. Защото почти винаги там има малки козлета, малки овчици, малки пиленца, патенца и така нататък, с които той страшно много играе. В агритуризмите хората, които посещават, имат абсолютно цялата свобода имат абсолютно цялата свобода да прекарват време с животните, да се грижат за тях, да ги хранят, да им чистят, да доят млякото им, да ги галят, да им говорят, конете да ги яздят. А по принцип агритуризмите са и винаги в населени места с с прекрасна природа и това дава шанс да излезнете на разходка с коне, на езда, сред природата, било то в гората, било то из полето, било то из населеното място. Това също е едно преживяване, което оставя само позитивни емоции в нас. И само позитиви, кара ни все повече да се свържим с природата, кара ни да усетим природата много по-близо до нас и да се наслаждаваме на нея. Искам да ви споделя още нещо. Когато първо започнахме да посещаваме агритуризми, бяхме доста любопитни, но и леко скептични, защото не знаехме какво да очакваме. Нямахме нуждата информация, нямахме опита, който имаме сега и не знаехме какво да очакваме, като отидем там. Но бяхме изключително позитивно настроени и знаехме, че каквото и да се случи, нашата емоция ще бъде положителна, защото какво лошо как може да се обърка нещо, когато се сред природата, сред животните и сред приятни хора, храниш се с здравословна и вкусна храна, приготвена на място, на момента и направихме един опит, втори опит, трети опит, докато не се превърна в част от живота. Сега не сме само семейно, имаме и доста наши приятели, които ни заобикалят. Те идват с нас, вече сме доста голяма група, която се влюби в агритуризма, в природата, в здравословния начин на живот, обменяме си информация, обменяме си всякакъв вид информация, която сме събрали, да кажем, през седмицата или през месеца за нови агритуризми или пък нови местенца, които може да посетим. И сме изключително приятно изненадани и в момента посещаваме само този вид туризъм. Затова приканваме всеки един от вас да опита, да види дали може да се превърне в неговото следващо хоби. Аз съм сигурна, защото ние също започнахме така. От един обикновен експеримент до нов начин на живот.
Така че призовавам всеки един от вас, който гледа това видео, да започне, може би, първо с здравословен и нов начин на живот. И след това да премине към посещението на агритуризма, откриването на фермери, които се намират близо до неговото населено място, да преоткрива нови култури, да преоткрива нов начин на живот, по-здравословен, по-приятен и да допренесе сам на себе си за положителното си развитие и за напред. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е отворило интерес, ако е възможно и много. Аз бих